Здравейте, казвам се Иван Лекушев и съм изпълнителен директор на BGO Software. Ние сме софтуерна компания, която е специализирана в разработката на софтуер в сферата на здравните технологии. И преди няколко месеца имахме възможността да направим едно обучение вътре в фирмата с Ива. Обучението беше на тема как да убеждаваме чрез презентационни умения. Единственият начин, по който мога да определя ефекта от това обучение в компанията, беше трансформиращ. И нека да ви кажа защо. Опита на Ива като журналист допринесе изключително много, за да може тя да ни предаде тези медийни и презентационни умения, които един човек трябва да притежава, за да може по възможно най-добрия начин да предаде на публиката и на слушателите си това, което иска да каже. Това, което много ми хареса, е, че освен инструментите, с които да правим това нещо, тя успя да ни създаде и тази увереност, която е толкова важна, когато говорим пред публика. Езика на тялото неизбежно беше една от основните теми, които засегнахме. И тъй като колегите имаха два опита, всеки един от тях да направи своето индивидуално представяне, тя успя да наблегне на езика на тялото и много помогна на всеки един от тях да стане по-убедителен в презентацията си. Практическите упражнения, които направиха, бяха от изключителна добавена стойност за самите хора. И нека да ви кажа защо. За първи път правим обучение, което е и тимбилдинг в същото време. Темата, която тя избра, беше всеки да разкаже за историята си с нашата компания. И всеки един от колегите се оказа, че има една дълбоко емоционална връзка с компанията и начина, по който представи своята история пред останалите, беше много докосващ и много емоционален. Мисля, че цялата компания усети това чувство на топлина, което остана още няколко дена след като обучението приключи. Много нестандартен подход, много търсен и желан ефект. Нещо, което бих могъл да препоръчам на всяка компания, като начин да сплоти екипа си, като начин да разбере историята на всеки един от хората. Разбира се, искам първо да благодаря на Ива за това, което направихме с това обучение, и второ да пожелая всеки един от хората на мое място да има възможността да изпита тази приятна емоция, когато се успял да създадеш добавена стойност на толкова много хора наведнъж. Благодаря ти, Ива, и успех!